Паркирахме. Ето го батито. И сега ще направим един неделен поход. Опаковане, екипиране и тръгваме. Аз ще вървя, той ще бяга. Да видим. Нищо и без всеки ще се справя. С баланс. Изкачванията леко приключиха. Сега тук има малко по-равен терен. На мен определено ми е тежко. Но няма да се отказвам. Доста съм изплезила езика. Но трябва да се свиква. Много красиво, спокойно. Тук дори има гледка към морето в дъното. Сега ще я покажа. Това е гледката от по-високо. Вижда се Несебър, стария град, плажа. Това отсреща Странджа ли е? Да. Даре по море. Да. Невероятна гледка. И място за почивка. На дебела сянка. Малко духа. Мой се отчеш. Минали сме 2 км и надморската височина колко беше? 290 метра сме изкачили за тези 2 км. И продължаваме. Нататък. Пътеката стана доста по-равна и лесна за ходене. Но още малко ли само да се изкачим има? Горе-долу, добре. Почвам да свиквам. Пускам гледката. Чудесен маршрут за неделна разходка.
Близко е до Бургас. Не се изисква кой знае каква подготовка. По един сандвич, вода, удобни маратонки и си сред природата. Ето още гледка от морето. Плястовичка. И тук водача на групата. Групата е само от нас двамата. Сега да видим тази табела. Община Несебър, Величествен Балкан, Лазурен бряг и не се знае какво още. Така. Не знам къде сме ни. Място за отдих. Така, тук има табела за поведение в море. Там има един беседка, на който ще обядваме. Ето я беседката. Доста голяма и хубава. Сядаме да обядваме. Тръгнахме от обяда. Сега поемаме наляво по пътеката и се наслаждаваме на невероятните гледки. Кефти море, кефти гора. Ето е пътеката. Доста духа, но пък иначе щяхме да умрем от жега. Невероятно, това е просто синьо-зелено. Ма те и другите аз ги гледам с приловите чешмечки. На това бирче? Да. Да, ама то като е пътеката, като завърти от тук там.
цялата пътека има такива каменни мини параклищчета, които са направени от един човек, който е носил камъните на гръб. Може би пътеката е кръстена на него? Ще проверим и ще кажем повече информация. Спирка за почивка. Въй то си чисто зелен, с синя глава. Това е параклис, в който всеки може да влезе, да запали свещичка, да остави дарение. Тук вече започваме спускането. Гледките продължава да е невероятно. Тук има полянка за барбекю, хората се забавляват, хапват радио, чекирики, люлки, готино. На финалната отсечка вече сме на края. Ето, откъдето тръгнахме, оттам и се връщаме. Ето е колата. Благодаря ви за търпението. Ние вече се прибираме. До нови срещи!